Здравейте, беройци! Вие сте с пилотния епизод на Извън терена. Първото предаване по клубната телевизия, от което ще научавате неща от личния живот на футболистите. Приготвили сме ви много интересни интервюта и истории на любимците ни. Не ни изпускайте! Коледа е един от най-вълшебните празници в годината. Стара Загора вече е завладяна от коледния дух и това си личи по лицата на Зара Ли. Мълчуганите трепетно очакват празника, за да получат своите подаръци от добрия старец. Градът, озарен от хилядите светлини по улиците, също е в очакване на Коледа. Тогава, когато става чудеса. Наш първи гост извън терена ще е едно от най-ярките имена през зелено-белите. С негова помощ ще научим повече за празнуването из Европа на един от най-светлите християнски празници. Давид Каядо е роден на 2 май 1987 година в Люксембург. Там живее до 12 годишна възраст преди да се премести в Португалия, където започва футболната си кариера. Първоначално се подвизава в академика Коимбра, а по-късно е привлечен в школата на португалския гран Спортинг Лисабон. Качен е в мъжкия тим на клуба, но записва едва един матч. През следващите два сезона играе под наем в Ещурил. През сезон 2008-2009 преминава в португалския Трофензе. След отпадането на тима във втора лига играе 6 месеца под наем в полския Заглибие Любин, след което се завръща в Трофензе за пролетния полусезон. Следващите година и половина играе в кипърския Олимпиакос Никозия. Записва общо 8 срещи в юношеските формации на португалския национален отбор. На 29 декември 2011 година подписва договор с Берое за 2 години и половина. Година по-късно печели признанието за най-красив гол за попадението му срещу Литекс по-рано през годината. Носител на купата и суперкупата на България. Участник в боите за Лига Европа срещу АПОЕЛ Тел Авив, а в реванша в Израел дори се отличава с красиво попадение. Центъра на Стара Загора сме с Давид Каядо, с когото ще разговаряме точно за празниците покрай Коледа. Давид, усещаш ли вече коледното настроение Стара Загора? Да, много е хубаво, много е красиво. За първи път го виждам тази година. Децата ми също много го харесват. Мисля, че е много хубаво да виждаш такъв града. Колко успешна бе 2013 за теб? Годината бе много добра за мен. Постигнахме големи успехи с Берое, а и аз с личен план със семейството си. Бяхме щастливи във всеки един ден и му се наслаждавахме. С Берое спечелихме купата и суперкупата. Това е нещо много важно. Берое не го е постигал до сега и се радвам да съм част от този успех и тази страница от историята на клуба. Берое ми е дал много до сега. Същото се отнася и за феновете и града. Радвам се, че бях част от тази много добра 2013 година. I'm very happy for that to be part of this team, to be part of the success of the history of this club, because also this club gave me a lot until now. The city gave me a lot, and I'm very happy to be to that 2013 was a very good year. Какви бяха твоите впечатления от България, когато дойде тук за първи път? Беше зима, 14 или 15 януари. Помня добре. Беше много трудно да имам каквото и да е мнение за страната тогава, защото имаше сняг навсякъде. Беше много студено. Мисля, че беше една от най-тежките зими последните години. Още от самото начало разбрах, че хората са като в Португалия. Помагат и ти дават, когато имаш нужда от нещо. Това виждам от първия ден и с течение на времето се потвърди. Виждам, че българите са добри. Те ми помагат много. Имам някои приятели извън футбола, които са винаги до мен. Like,
they like to give you everything if you need something, and that was something that I see from the first day. I confirmed that because I see that the Bulgarian people are very, very good people. They help us. They help me personally a lot. Out of football, I have some friends that help me a lot, and I'm grateful for that. Какво означава Коледа за теб? Коледа означава много. За мен и моите деца това е един много специален момент. В Португалия Коледа е нещо много специално. Събираме се с приятели и с родителите си, до които не може да бъдем през годината. Това е нещо много специално за всички. Like something very special. We are all in family. We are with friends, with our parents that we don't have opportunity to be during the year, and it's something very special for all. How do you get? Как започна да се занимаваш с футбол? Майка ми е голям фен на футбола, фанатик е. Израснах с тази игра. На 5 години започнах да играя в Люксембург в един отбор, където бях до 12 годишна възраст. След това продължих в Португалия. Футболът е в кръвта на семейството ми. Майка ми ме направи футболист, когато бях малък. I played there in Luxembourg until 12 years, and when I moved to Portugal, I continued to play. It's something that it's in my family. My family, apart from my mother, she likes a lot football, and She made me footballer when I was young, to like football. You have been in many countries, Portugal, Luxembourg. Бил си в много държави. Португалия, Люксембург, Полша, Кипър и тук в България. Каква е разликата между празнуването на Коледа? Между Люксембург и България няма голяма разлика. Настроението е едно и също. Такова, каквото го виждаме в повечето градове тук. Кипър е доста различно. Там за първи път през декември не се усещаше никакво коледно настроение. На Коледа трябва да е студено, да отидеш и да подготвиш подаръци за децата. Това е специалното на този празник. In December I don't feel the spirit in Cyprus, and it's very hot there, so we don't feel the spirit. I think Christmas is to feel cold, to go to take the presents for the kids. That's the special in Christmas. Who are your best friends? Кои са най-добрите ти приятели сред колегите ти в Берое? Нормално е да са от чужденците. С тях прекарвам повече от свободното си време. Най-често съм с Елия Шелио, а преди това е с Рункато, Оберто и Педро. С тях съм и по-близък. Все пак говорим един и същ език, преживяваме същите неща и затова сме толкова близки. Но мисля, че като цяло отношенията на между всички в отбора са добри. Съвлекаваме, че всички сме приятели и се разбираме. We take part of the same habits, and that's why we was more close. But in generally, I think the relation between all in the team is it's good. We are in the dressing room. We are all good together. We are friends together, and that's something good that we have. Where do you like? Къде ти харесва Коледа най-много? У дома, в Португалия. Там съм преживял всяка една Коледа. Дори когато играх в Полша и Кипър или сега в България, винаги съм се прибирал у дома. Много е важно за мен да се прибера при близките ми за този празник. Тук в България имаме повече време за празнуване. Имаме цял месец почивка. В Кипър и Португалия нямахме този лукс. Отпускаха ни се само 3-4 дни. В Португалия заедно с семейството ми вечеряме и обядваме. Наслаждаваме се на времето, в което са събрани. Бабите се радват на сина и дъщеря ми. Together we take we enjoy the time together. The grandmothers enjoy my daughter and my son, and that's something very special.
Имаше ли идол в футбола? Да, когато бях малък, много харесвах Роналдо феномена. Бразилският играч бе най-добрият, който съм виждал на терена. Сега може би е Кристиано Роналдо. Това е играч, който е пораснал заедно с мен. Знавам, бяхме в едно и също училище. За мен е огромна чест да знам, че най-добрият играч в света е от Португалия и е ходил на същото училище, на което и аз. Кой е най-важният приз за теб? Спечелените купи от 2013 година, наградата за най-красив гол 2012 или любовта на феновете? Без съмнение, призовете спечелени с отбора. Купата е супер купата на България. Имаме страхотен колектив. Направихме толкова много добри мачове. Бяхме много щастливи и това е най-важното за нас. Другите награди, индивидуалните, идват благодарение на съвместната работа на всички ни. Любовта на феновете също идва благодарение на усилията на целия тим. Много съм радостен за това и за наградите, но най-важните неща определено са купата и супер купата. Това е нещо наистина много специално. That come together with the work of the team, with the work of all, and the love of the fans also. It's something that come with the work that we have all together in the field, and it makes me grateful about that, about all the awards. But the most important is that we take the Super Cup and the Cup together. This is something very special. How are you going to surprise your family? Как ще изненадаш семейството си за този празник? Най-добрата изненада за тях е, че ще сме в Португалия, където ще могат да се радват на семейството. Децата ще ги изненадаме с нещо по-специално. Може би сестра ми ще се преоблече като тя до Коледа и това ще е много специален момент за тях. Все пак те още вярват в него. Maybe my sister will dress like Santa Claus and she will surprise the kids and that's a very special moment because they still believe in that and that's something very special. От Фейсбук разбрахме, че си голям фен на сушито. Именно това ли е любимото ти ястие? Не, не е любимото ми ястие, но едно от любимите. Преди около година започнах да харесвам сушито и постепенно обикнах тази храна. Казах на жена ми, че искам да започна да готвя суши, защото обичам да ходя на ресторант. Но най-хубаво е яденето винаги у дома. Казах и, че ако се научим да приготвяме суши вкъщи, ще е по-хубаво за нас. Преди две седмици имах възможността да се запозная с един майстор на сушито, който беше там и ме научи как се прави суши. Сега ще изненадам приятелите си в Португалия, ще направя суши у дома. Before 2 weeks I had the opportunity in the Hotel Zagorka to have one master of sushi. He've been there and he teach me how to make sushi and now I will surprise maybe my friends in Portugal and I will make one sushi night in my home. Преди известно време Берое направи дарение за детска градина. Защо решихте да направите това и чия беше идеята? Идеята беше до някъде от треньорите. Една сутрин говорихме и решихме да съберем малко пари, за да помогнем на детската градина. Всички се включихме. Беше удоволствие да го направим. Децата нямаха нещо, което за нас има под разбиране. Понякога хората забравяме да мислим за тези неща. Хубаво е да се сещаме, че има хора, които нямат всичко или дори нямат елементарни неща, които ние имаме. Да направиш някого щастлив е нещо много важно. Решихме да направим добро и мисля, че беше един много хубав ден. Бяхме в детската градина и видяхме, че децата бяха много щастливи. Това е нещо магическо. Don't think about that, but it's good to think about that. That have people that don't have everything or something that we have, and if we can make happy somebody, it's something very special. And we decide to make it, and I think it was a very beautiful day because we were there in the kindergarten, and we saw that the kids was very happy, and that's something very special.
Защо излизаш последен от тунела преди матч? Това някакъв ритуал ли имаш ли други такива? Да, това го правя от 15-16 годишен. Винаги излизам последен на терена. Не само за мача, а и за загрявка. Последен излизам и от събекалнята. Вярвам, че това ми носи късмет и го правя и ще го правя до края на кариерата си. Има и други неща, които правя. Преди да стигна до стадиона, се обаждам на съпругата ми и на майка ми, които ми пожелават късмет, дават ми позитивна енергия. Ако не го направя, се чувствам сякаш не съм готов за мач. Майка ми и жена ми знаят, че час и половина преди мача ще им се обадя и чака това обаждане, за да ми дадат кураж, да ми пожелават успех и да ме заредят с положителна енергия. Тя ме прави по-щастлив. Positive energy, and if I don't make it, I feel that I'm not ready for the game. So my wife and my mother know that maybe one hour and a half before the game, they will receive one call of me. They will answer the phone and give me a lot of good energy, and that will make me stronger for the game. Очакваше люксембургско подънство. Какво е положението там? Ситуацията е такава, че премиер-министърът на Люксембург се смени преди 3 седмици и сега всичко се променя. Законите също. Чакаме. Поддържам връзка с треньора и адвоката на федерацията. И за сега се очаква през 2014 година да мога да стана част от люксембургския национален отбор. Changing the laws, and we are waiting. I keep in touch with the coach, I keep in touch with the lawyer from the federation, and we expect in 2014 to be part of the team of Luxembourg. Лично реши да поемеш инициативата да направиш дарение за момиченце, което се казва Вики. Защо реши да направиш това и колко голяма е ролята на доброто в днешно време? Доброто е важно всеки ден. Трябва да направим по нещо добро всеки ден. Когато видим човек, който няма какво да яде, ако можем да дадем, това е добре. За дарението на Вики реших спонтанно. Дори не говорих жена ми за това предварително. Тя знае, че всеки път, когато можем, ще помогнем на някого. Давали сме дрехи и неща, които не използваме вкъщи на други децата в града или на други хора. Правим го всяка седмица. Нормално е за нас да помагаме в такива ситуации. И тук не става дума само за това момиче в беда, а и за други неща, които всеки ден имат нужда от помощ. Трябва да мислим за това и ако можем да помогнем, да го направим. That need, but also don't forget the other kids, all the other kids that need every day, all the other people that need every day. It's something that we need to think every day about that, because if we can help, we need to make it. Роден си в Люксембург, каква е причината да се преместиш в Португалия? Семейството. Майка ми и баща ми работиха дълго време в Люксембург и решиха да се върнат в Португалия, където са родени. Освен това, така ми се даваше шанс да играя в футбол на по-високо ниво. Играх в Люксембург, но мечтата ми беше да играя в Португалия в добър отбор. Взехме решението заедно. Майка ми искаше промяна, баща ми също. Тръгнах с тях и за мен промяната беше добра. Започнах да играя много добър футбол и това е нещо много полезно за кариерата ми. My mother want to change, my father also, and we go with them together. I was 12 years old and for me it was a very good change because I start to play really football and it was something very good. Как се случи трансферът ти в Берое?
Всичко стана много бързо. Бях кипър и имах договор с Олимпиакос. Но по Коледа, някъде по това време, получих обаждане от Илян Илиев, с когото проведох разговор. Разбрах, че той иска да играе за него и да му помогна. Разказа ми колко сериозен отбор е Берое и че нещата се развиват добре, включително около базата. Помолих го да помисли за една-две седмици, защото не знаех нищо за България. В това време жена ми и семейството ми решихме, че е най-добре за мен да игра за Берое и за един човек, който иска да му помогна в проекта му. Илян Илиев бе много важен човек за решението ми да дойда тук, в България. I asked him only 1-2 weeks to think about everything because I didn't know nothing about Bulgaria. After 1-2 weeks with my wife, my family together, we decided that it was the best for me to play for Beroe and to play for one man that want me to help him. That was something very important. Ilyan Ilyev was a very important person for me to come here in Bulgaria. How did you get to know your wife Sofia and Как се запозна с съпругата ти София и имаше ли любов от пръв поглед между вас? Имахме общи приятели, които всъщност бяха гаджета. Веднъж излязохме четиримата на вечеря и от тогава започнахме да излизаме само двамата. Не мисля, че имаше любов от пръв поглед, но имахме усещането, че има нещо специално между нас. Нашата връзка вече продължава години и дори се сгодихме преди година. Щастлив съм, че успях да създам семейство с нея и че тя ми помага във всеки един момент. Животът на футболиста е труден, защото често сме на път. Благодаря за всичко, което ми е дало до сега, както и на децата си. За мен те са нещо много специално. So we have now a relation that are during a lot of years. We got married before one year and I'm really happy because I construct a family with my wife and they help me a lot in this world that is the football. It's a very difficult world. We think it's easy to be outside of our country or to be football player, but it's not easy. It's something very difficult and but with the love of my wife, with the love of my kids, everything is very easy. So I really thank her for what she gave me until today, what my kids give me until today, and that's something very special. Колко скъпо струваше цялата ти футболна кариера? Когато бях на 12, се преместихме в Португалия и това бе голяма промяна за мен. Трябваше да се намеря нови приятели и да свикна с новото училище. Но най-голямата промяна бе една година по-късно, когато се установих в Лисабон. Това е един много голям град, в който живеех сам, докато моите родители живееха на село. Бях едва 13 годишен и живеех с един приятел в едно жилище. Това бе много труден период за мен и преживях много тежки моменти. Но днес знам, че всичко това ме е направил по-силен, по-добър човек и знаеш цената на всичко. Това е било нещо много трудно, но сега е много важно за мен. I lived there in one apartment with one friend and I was 13 years old. It was very, very difficult for me. I passed very bad moments, but today I know that these moments make me stronger. It was moments that I grow up. I suffer a lot, but I grow up very fast and it makes me and makes me better man and I know to give value of everything. So it was something difficult for me at this time, but today I know it was something very important for me. Okay, now I have something like a surprise for you. I found a photo from your Намерих твоя снимка, когато си имал дълга коса. Защо по-точно се е имал и по-късно си я премахнал?
Тук съм на 16 или 17 години. Помня добре тази снимка. След тренировка или марш с юношеския национален отбор на Португалия. По-късно реших да я отрежа, защото това бе по-доброто за мен и много хора ме посъветваха така. Това е част от моето минало, което промених и сега съм щастлив от това. I think it was the best and because some more old people told me that it's better to cut the hair because so I changed it and I'm happy to change it. It was a moment in my life that I had, but okay, I changed now and I'm happy for that. Играл си с настоящите футболни звезди на Ние Жоао Мутиньо Спортинг Лисабон. Какви хора са те извън терена? Извън терена те са нормални хора. Когато бях на 18 години, станахме шампиони на Португалия заедно и имахме много добри моменти. Те са много трудолюбиви, но също обичат и живота. Имат семейства и са точно като нас. Разликата е, че са много големи таланти. Повече контакт имам с Жоао Мутиньо, с когото съм добър приятел и често разговаряме. They are normal persons, like we are, like normal. Only they are two big talents. They are one of the best players that I play every until today. And personally, I have more contact with Joao Moutinho. It's a friend that I talk so, sometimes, and we have a good friendship together. Какво очакваш от идващата 2014 година? Очаквам да бъде също толкова успешна. Надявам се да бъде щастлива година за мен, семейството ми, приятелите ми и за всички от голямото семейство на Берое. Мисля, че може да повторим успехите от миналата година. Дружна е работа и да се наслаждаваме на всеки ден. Това е най-важното. It can be also the same year like the last year, only we need to work, we need to enjoy every day, that's the most important. Весела Коледа и честита нова година. Футболистите, приготвили... Не, приготвили сме ви много. For that she will make the Santa Claus, yes? Here is Santa Claus, they speak. Santa Claus. Весела Коледа и честита нова... Wait.